песничка, която също децата много обичат. И тази песничка се нарича Петльо, Петльо, колко си красив. Но защо си Петльо, Петльо, толкова сгорделив? Браво! С нас сега, двечките, ще ви покажем една от функциите на синтезатора да имитира различни тембри на инструменти. И ще ви свирим една пиеска, която принципно тя е написана за пиано, но се казва като орган, защото идеята е да се имитира звука на органа, но пък ние решихме, че направо с звука на органа караме смело на синтезатора. Изпълнение с Натали, която е днес като една истинска днес. Тези дни говорим с учениците за коледните традиции по света. И днес решихме, че тя ще се облече точно като Индиан Крисмас, т.е. детето Коледа. Това е една коледна традиция, която в Германия, в другите страни на този ден детето Коледа също посещава другите деца и оставя по едно подаръче в техните бутушчета. Така че на нашето дете Коледа ще ни остави подарък със своята хубава музика и ще ни изпълни валс на кученцата. Той заедно с нея ще изпълни валс на кученцата и Twinkle, Twinkle, Little Star от Моцарт.